Ми та, че това като го гледаш, ето виж как става. Ако не бях се дънил, щях ли да се уча? Можеш ли моя избор да са грешките ми? Можеш ли... Пуснах едно демо, само за мембари в YouTube. И... ми... И хората май го харесаха. Не исках да я правя, защото я пуснах на майка ми да чуе демото. И майка ми казва, виж какво ти не си имал, пастрок. В нейните очи сигурно не съм. И не я пуснах и не я довърших тази песен, за да не обида майка си. Но пък много хора ми писаха и ми казаха, че им е помогнала точно днес. Има ли нужда да чуя такова нещо? И аз това демо го направих преди много време. Отидох, записах го, оставих го без припев, защото то нямаше... Не трябваше да има припев. Просто отидох да си кажа какво мисля. И се получи това. После ми писа един младеж, с който си пишеме, чатиме си. Аз му подсказвам някои неща, той ми разказва как минава при него. Станахме си приятели, той е бензиджия на една от бензиностанциите, по които минаваме по път, докато ходим на участие. Го срещнах веднъж. И ми е написал, чуй ме, никога, ама никога не спирай. Чух само ако, нали, песента. Нямаш право да спираш, ти си моя герой, моя стимул за работа и да, целия връх. Не знам колко за тебе е хазарта, но за мен ти си много. Заклевам се, че те следя от първите неща и не спирам всеки ден да мисля как някой ден бих могъл да съм като тебе. Мечтая да мога да си говоря с тебе и да мога да те имам като човек. Ти си много, никога не спирай. Със сълзи ти го пиша. Нали знаете она буца тука? Еми май трябва да го направя това. Трябва да я направя тази песен. Сега ми е изпратил и припев на парчето и ми е казал, ползвай го, сега ще ви го пусна. Що ли да го изуча, можеш ли всички да разбират смешките? Само ако бях пропуснал да допусна даже една от грешките ми, дали щях да поема в посока различна от пътя ми, когато се смях. Но, и очите бяха пълни със сълзи, със тях болях. Е, гати припева. И Митко е страшен наш фен и ми казва да го ползвам този припев, обаче аз почвам да си мисля, що да не го изпее той, дали няма да е готино. Да се дигнеме и да отидем там, къде живее Митко, и да го попитаме дали иска да направи с мене фьючеринг тази песен. Според мен това ще е много яко. Дайте, трактахме! Тя ми газа, но иска да знае играта, но троши си цела заплата, но без пари е парата, но само ми цапа стъклата. Това, което имаме като идея, е сега да се обадиме на Тоши, който прояви желание да заснеме клипа на тази песен. Но все пак си за. Да. Защото бюджет няма. Имаме тебе и камера. Бориме фара за бюджет, бе, брат. В смисъл, правиме го, защото е нещо яко, защото сме докоснал по някакъв начин и искам да го заснеме, да го направим. Е, голем си Тоши. И пращаш ми да чуя и вече ще го измисля. Тоши е в играта. Чакаме да дойде Тоши за песента с Митко. Измислил е клип. Той така или иначе имаше някаква идея, но тя беше само за мое участие, не знаеше, че ще има фьючеринг. Ще дойде и Каспар, защото и Каспар искам да ги чуе. Каспар също има много идеи. Много готино, защото нещата се организират и почва да се случат от мембари. Хора, които са мембари в този канал. Това си е тяхната песен. Така, хеба си в полето до понор. Има едни страхотни поляни, в далечината планини, горички, които правят страхотен динамик рейндж назад. Разбираш.
Там закарваме килими, столчета, шкафчета, диванче. Правиме холати насред полето. Да. Там отивате двамата, да, нали, тук лесно може да влезе и Митко. Не сещаш, той да с тебе там, черпите се, уиски, такива неща. Така, продължаваме да сме креативни, защото това не е достатъчно. Пускаме от високо пликове, пощенски пликове. Тия пликове на кадан свалят около вас. Вадиш пощенски плик, в тях ще сложим снимки. Снимки от детството ти, снимки от неговото детство, важни снимки за теб, за него, които ги изваждате от там. Разбираш? Пусим пак, пусим. Имаш си едно приближаване, той е сам, ходи. Тоест ти искаш Митко да влезе в по-късен етап от къде. Да, и като седне, и тук вече си яда примерно, и ти му виждаш тия мисли как гледа, отпива, сесено да има интро, как е самичък, сам, тогава да въведеме сета. Идеята ми харесва, готино ще стане, така че сега следва четвъртък да имаме, вземем Митко. Това, което аз предлагам да направим за Митака е да го питам. Не, пуснах тук демото на Авери и питат от къде си, пък аз не помня. Помня, че те видях на бензиностанцията, но не и къде в БГ беше това. Няма дърт, Нова Загора, даже ако трябва да съм честен, едно село до Нова Загора. Тво, аз прачина, какво село ме, брат? Как се казва? Щом е село, значи там ще го намерим. Мога питаме някоя, бе, Митко, този Митко, да. Къде живее? Бреде. Село Еленово. Добре, да, ага. Елена! Часа е 8:30 сутрин, чакаме другите и тръгваме за Нова Загора. Хайде, тръгнахме на игра! Тя ми газа, но иска да знае играта, но троши си цела заплата, но без пари е парата, но само ми цапа стъклата, но вече си да ръката, но направо ми бута стената, но ето ключа от колата, но и да си троши главата, но... Мати, къде сме, бе, брате? Какво става, бе? Ами пътя е в ремонт. Как ще стигнем там? Не мога минем от тук. Стига, бе, че. Има ли друг път, са? Абе, не сме объркали нещо, не? Не, брат, сега трябва да се върнем обратно по магистралата и... не! Ай, стига, бе, че. Пич, това ще ни забави. Това е... яко. Тя е поне един час назад, бе, че. Проблемът е, че пътя е затворен и ние не мога да стигнем от там, на къде сме тръгнали са. И сега трябва да караме отстрани по магистралата, не мога да се качим на магистралата. Чай сега да видим дали въобще от тук се качваме или... или трябва да се върна пак обратно и да... Ей, храна имаме ли вода? Къде сме, бе, отле? Къде сме? Според мен. Какъв вятър е, брат? Абе, ние сега тук какво трябва да... как да се върнем? Чай ще чекна, ама нямаме интернет. Не, ти имаш ли? Не. Няма. Жени, имаш ли сигнал? Да, Netflix-а ми на бачка. Ясно. Долин. Аха. Не. Не, брат. Да, как това си трябва да е? Спред някакъв филм, бе, брат. Какво правим? Ами май трябва да се върнем до Димитровград. И от тук трябваше да ни прекара, човек. Е, от тук виж къде сме сега. Или назад, или напред, ама. Тук не мога да се върнем назад сега. Той и Анди. Анди, Анди. Спътъхна. Когато гледаш. Ами аре, в колата. Бидна! Ама ми тъпката. Влизаме в селото. Е, веро! Ай, хоме да намериме Митака. Отиваме да търсиме... кръчмата. Кръчмата. Всички знаят кой къде е. В кръчмата. Хоре, мага. Здрасти, братленце. Абе... тук в това село търсим един Авер Митко. Марианов? Митко Марианов, да. Чакай, моля ли кажеш къде живее? Мога. Ама с точност. Мога да ме закарам. Но, ама ние мога карам тук. Къде живеете? Тук на близо. Но след, какъв е варианта ние да влезнем в село Еленово и първо човек, който срещне пред магазина, да си му братовчет? Много малък. Е, гати чудо. И накрая в крайна сметка те намерихме. Добре, сега какво ще направим? Как ще го измислим? Ще идеме там и ти ще му се обадиш да дойде някъде и като излезне той от вратата ще го фанеме ние. Става. Ще го изненадаме. Да? Ти знаеш. Чакай. Ей, това е той там! Това е той там! Това е отвънка на това, бе!
Намерих ли това? Какво става тук, бе? Извън как тя е едва. Мали! Поправи го. Бе, тък му от нощ да се върна, хорих дърпах. Баща ми, че е закъсал. Къде е закъсал? Той се оправи вече всичко наред. И как си ти? Къде живееш? Те тук те. Виж, ванката ни доведе. Мачаят? Не, не вярвам той да организирал това. Не. Слушай са. Слушахме това, което ми изпрати. Да. Припева. И сме тук да те покана да я направим заедно тази песен. Не, братле, бе! Не, братленце! Ти базикаш се, човек! Имам чувство, че съм съвсем сериозно, братле. Не знам как да реагирам, честно. Не знам. Аре, бе! Искаш ли? Решено е. Да. Съгласен си? Да. Ще направим заедно. Да. Аре, братчето ми. Майко! Майко! Братле, аз не... Брат, ми тръгнали сме сутринта от 8 насам. Обаждали сме се в бензиностанцията една седмица преди това, защото ти трябва да заместиш. И знаем, че трябва да заместиш. И сме се обадили и сме намерили още хора, които да разберат кога си на работа, кога не си на работа. Подготвяме го от една седмица това игра. За да дойме тук, ще ти предложи да направих пешен смен. Ако не бях се дънил, щях ли да се уча? Не, наистина, не знам какво кажеш, това е сено. Готово фор да се качиш на Мерцедеса. Искаш ли да седнаме нека? Искам. Айде, давай. Води ти си, давай. Само, че ще оттук ще ви така. Откъде да кажеш? Так е. Искаш ли? Каспар, че майко, брак. Помниш ли който се обажда за българския Бари Лайт, матко? Абсолютно! Това в начев от предаване. Начев от предаване. Аз го гледах това. Аз знаеш... Мати! Братле, аз не вярвам по съжаването. Може ли да се обадя на жена, защото е вътре? И да знам, че в любовта има строго. Много пъти само ако бях си замълчал, не гонех винаги в живота си върха. Ако бях използвал други думи за начал, щяха ли по друг начин да ме разбърх. Абе, ще изненадаме ли мите? Може ли да е това, което е сега? Боже, кажи ми, няма как да те чуя. Знам, че ти си го решил. Мати, да вземе звука. Мати, брошка за Митко! Ако не ме бяха видели, фанцуха червен. И не бях се отдавил в уиски. Сега на тръгване прибиран и всеки ден. Чак ли да имам двете най-красиви усмивки. Снимай него. А ти ми. Може ли да дой за малко? Как си, бе? Го правиш? Не. Честно ли? Къде отиваш, бе? Никъде. Хайде. Искате да влезем. Ако ли поканиш, ние сме бая хора. Разбира се, спорете всичките. Мито вкъщи винаги е пълно вънце, за това че... Без вас двамата. Не, няма проблем. Ми, кой ще ми е после? Само секунда. Ма гледай, какво е чистичко, как така ще стъпим с това, бе? Не, няма проблем. Аз съм Тото, приятно ми е да те срещна. Приятно ми е. Само съм чувал за тебе и само съм гледал за тебе. Така ли? Да. Братле, как се случва това, бе? Кво направих? С кво го заслужих, бе, човек? Студиото ми. Заповядайте. Това е моето студио. Ете, тук те се случва. И познайте какво съм гледал. Познайте какво съм гледал. Е, това е студиото. Аре, запиши на нещо. Стига. А, какво си гледал, бе? Не знам дали ги знаеш ти. Доматите? Да, това с мен е да те реагирам. Скивай, братле, къде сте? Представете си какво правим, братле. Могат, правим клипче от София от нашата кутия и могат да дойдем тука, брат, в това село, в
другия край на България и да видиш това дете си направо ония ден. Гледай. Това е като когато бяхме за дивана и си говорихме, че тия няма какво да ядат. Но имаха телевизор, на който са гледали капките. Какво нещо е това интернет и телевизията? Слушай, губата да те не удари като тук. Да, добър. Ай, той стира да боли. И так? Да. Години в хубава са наместиме да седаме и си говорим. Заповядайте. Не знам какво става. Спечелих тото. Скиса, какво искаме да направим? Дойдехме тук, брат, да ти кажа, че много ми хареса това да си направил. Обаче после си говорим с Жени и казвам, Жени, виж какъв припев е направил. И тя така, кой е той, бе? Викам, Митко, така и така, аре да го намериме. Тук сме поне на идея. И тогава решихме, че всъщност наистина този припев трябва да сте. Аз бях такъв, това 100% трябва да стане. Той трябва да го направи. Така че, това, което са ти трябва да кажеш, е кога мога да дойдеш в София? Когато искаш. Слушай, кога ти мога да дойдеш в София, като дойдеш в София, ще видиш къде записваме ние, къде записва 90% от шоу-бизнеса и ще запишеш на същия микрофон, със същия тон режисьор, на цялата тази техника. Ще се погрижи за тебе като за скандал. Просто трябва да кажеш, кога можеш, отиваме в София и записваме. Ще опитаме да направим всичко, което правим за нашата песни за скандал. Както си е редът. Какво ще кажат хората? Друга тема. И дано това да ти е едно хубаво начало. Но там, гледам, че е много черно и бяло тук. Канала ми така се казва. Хей, Патич! Не знам какво да кажа, момчета. Наистина сега гледал съм такива интервюта и съм се представил този момент, в който нали аз си говоря с теб. Момента, в който решихме всички като приключи ремонта. Просто всички тия хора, които ми помагаха, отделиха от времето си. Просто решихме да отбележим по някакъв начин, че това си е нашето място. Не е моята къща, защото никой няма нищо на този свят. Всички си имат нещо до някакво време, след това стана някой друг. Света е на всички в крайна сметка и затова това си е нашата стена. Малко е глупаво, може би, в очите на хората, но в нашите очи си е много специално. Това е. Ти си от нашите купа. Абе, правите същото. Ау, братле! Склекнах! Братле, ти си от нашите и точно това си говорихме сега, докато ти го разказваш, това се обърнах към Каспер и викам, този от нашите. И так, не е възможно да ми обясниш, айде ти го направи. Как така ние ще минеме толкова километри, братле? Никой от нас няма да познава и ще намериме толкова много обща душа. И толкова всичките ти неща, толкова много приличат на неща, които ние бихме направили. Ние бихме направили точно това. И студиото го направихме. Точно това. Знаеш ли защо? Аз може би съм направил само ако... Виж как песента пак ще е тематична в случая. Само ако бях пропуснал да допусна тези грешки, може би една от грешките ми е, че съм те идолизирал през цялото време, съм се старал да бъда тото. Но аз няма как да бъда тото. Защото ти си оригинал човек и така трябва да бъде. Аз трябва да бъда просто най-добрата своя версия. Но до момента, в който съм осъзнал това, аз съм те идеализирал. И това е влияло на мисленето ми, на ходенето ми, на държането ми, на начина, по който правиш, това няма да стане. Абсолютно всичко съм гледал и не съм го правил, за да те копирам, за да бъда по-добър от теб. Просто не знам дали знаеш, когато ти ли няма да знаеш всъщност де. Децата са малки и ходят да гонят топките едва ли не на големите. Те мечтаят един ден да играят с тях. Е, в този случай аз съм титуляр в най-якия матч, човек. Сега, нали? И сме само аз и съдията, други няма. Ти кога си на работа? След 4 дни. Вече... Иди си оправи багажа. Съвсем сериозно. Иди си оправи багажа. Отивам да се оправя багажа. Оправя си багажа. Знаеш какво? Ще направим първо едно такова. Митаче, какво правиш, бе? Ай, дете, бе. Добре, я проведи слой сега, ще правим път. Давай, къде? Казай. Къде искаш? О, тата има късър. Давай, Мати!
ето виж и знака на скандал, колко са много. Всички ти беше. Дойде търсете пред лицето. Аре готово! Та да си... Та трябва ни спасиш и ние си я изкараме, си я сложим в нашата картина. Това е смисъл. И е много право. Другия смисъл. Е. Да видиш брат си. Ох, душата, той не е издържал. Какво се случва, брадър? Майка му тази. Яко, брат. Но, много хубаво, как да видиш доброто. И го създаваш. Виж го, бе. Кара пред нас. Пред нас с колата си отива да сбъдва мечта, брата. Представя си какво му се случва на това момче. През какво минава, брат. И сега на жена сигурно реве и той там ми обяснява, не знае какво става. Това вечер ще имат в хотела, сега като се приведат. Като ги оставим в хотела. Каква вечер той как ще спи, той ще кара три нощни. Това човек. Банда, обичам ви за това, че сте толкова диви всичките. С тъпите ни рок песни, пътуванията ни. Обаче виж какъв е смисъл. За какво тръгнахме, а какво става? Чашка чува ви така. Yeah! Не знам какво се случва, човек, пътувам за София да изпълнявам мечтата си. Ти какво правиш днеска? Вярвам, че мога да живея без тревога. Има смисъл да си подадам ръка. Така е 12 дена бил на работа, не е почивал. Сираш сега, малко се притеснихме в колата, как ще кара от Нова Загора до София в магистралата, малко да не му се доспи. И затова решихме аз да се кача при него да карам, защото съм се свещил, защото съм правил. Аз да карам, пак той ако иска и да дремне. Понеже като тръгнахме от София беше лято, а сега се връщаме на зима. Не знаем какво ще се случи с клипа, който искаме да снимам. Те май няма да снима навън. Общо след това е. А ние утре ще снимаме? Но. Аз съм снимал само едно видео в живота си, така че... Значи имаш опит, готов? Сега ги оставихме в хотела. Да си вземат малко време да се усвести и той какво става със света. И след малко се надявам да се обади, Дули да го вземе и да го караме да седне да гледа Притото, защото това му е другата неща. Аз му казах, ще мога да гледаш Притото отстрани, както го гледат другите, и той каза. За какво говорим? Той няма търпение да дойде. Здравейте! Почвам да се съживявам вече. Каквото виждам, сам не си завиждам. Поднеса я, сляпа агресия. И дори трудно да е, да си подадем ръце. Поява има смисъл, има смисъл.
Това е първият автограф в живота ми. Е, има много красив автограф. Да. Утре снимаме клип. Тоши е режисьор. По идея на Тоши. По концепция на Тоши. И по изпълнение на Тоши. Тоши чул. Аз съм честен като те. Песента както ти. И ми дописам веднага. Ще го снимам без значение какво ти казваш. Това трябва да го снимам. Мембър. Прави видеото. Мембър. Пее припева. И действа. Направо отиваме нагоре, братле, към светлината. Това е студиото, където сме записвали всички, братле, сме правили всичките хитове. Тук от чужди усмивки натам всичко е вътре в това. И всички емоции и чудеса се случили тук в тази малка кутийка. Сега ще видиш колко е малко, колко е сладко. И къснах кафето. Браво, бе, браво, стойте сега. Що бе? Това ли съм по такова? Кога ще ти бъде? Не съм ли си му и нещо? Чу ли какво вика? Ко? Това съм го гледал по интервютата, бе. Това е бъбрец. Ти ще се чувстваш комфортно. Айде, газ! Само ако бях пропуснал да допусна даже една от грешките ми, дали щях да поема в посока различна от пътя ми, когато се спрях и очите бяха пълни със сълзи, с тях полях цветето, на което се усмихва. Пъпо го следя още от България Търси Талант, от Хляб и Сол даже, като цяло доста време и абсолютно всичко свързано с него. Всичко, което мога да се допра по някакъв начин до него, до това как мисли, как говори, как разсъждава, как даже произнася думите. Аз смея да твърдя, че съм жарваш човек и идол не бих казал, но пък човек, който се възхищава много повече от нормално, в пъти повече. Деня, в който тото пусна песента, когато видях, че е без припев, излязох от работа, дойдох си вкъщи и прикарах тя 4 реда. Дадох по час за всеки от редовете. И слушах песента около минимум 300 пъти. Обещавам ви, минимум 300 пъти. За да мога да съм сигурен, че това е моят изстрел. Аз трябваше просто да направя това, което мечтая, да бъда тото само за този припев. Вечерта, когато записах това, и тогава си казах, ти представяш си един ден и тото идва и ми казва, арен, запишеме тази песен. Заклевам се, това сме си го говорили, заклевам се. Мислил съм хиляди варианти, събирах парички даже и мислех по някакъв начин да му се харесам, да платя аз видеото, ако трябва, за да може да стане този проект. И събирам смелост от много време насам тук да му пишат. Следя интервютата му, сигурно по 100 пъти съм ги гледал само и само, за да мога да събирам информация за него, защото нещото да направя, нещо да бъда аз известен. Просто го обичам по някакъв начин. Той го казва в едно от NPG песетата, казва, всичко идва тогава, когато трябва. Нямам думи, просто не знам какво да правя даже. Не знам как да реагирам. Винаги върха е бил тото. И се заклеям в това место. Не мога повярвам в това. Има хора, които мечтаят да бъдат милионери. Ето, моя милион дойде. Не знам кой е удрял тотото, но аз ударих тото. Само ако бях пропуснал да допусна даже една от грешките ми, дали щях да поема в посока различна от пътя ми, когато се спрях. Благодаря ти, че ни го подари на нас, братле. Ние си мислихме, че отивахме ние да ти направим сбъдна мечта, а ти сбъдна наша.